Четвъртък на 26 май. Здравейте! Гледате всеки следобед с мен Криси. Аз съм Кристияна Стефанова и ще бъда ваша компания във времето до 18 часа. Изключително любопитни теми и гости предстоят в следващия час и половина. Вижте какво сме ви подготвили днес. Днес във всеки следобед с Криси ще имаме една дългоочаквана среща. Световно известният духовен учител, писател и автор на бестселъра "Разговори с Бога" Нил Доналд Уолш гостува във всеки следобед. Как от просяк се става милионер? Как се случва мечтаният живот и какво ни пречи да го имаме? Съвременният вестоносец разкрива тайната на промяната, за която копнеем, специално за зрителите на Канал 3. Защо алоe вера е признато за едно от най-забележителните лечебни растения в природата? Какви са терапевтичните му свойства и при какви здравни проблеми можем да го прилагаме? Естетичният дерматолог доктор Дончо Етугов за силата на природното чудо. На вниманието на мъжете. По какъв начин да заговорите една жена, за да бъде заинтригувана от вас? Психотерапевтът Димитрина Митрева и психолозите Александрина Милчева и Виолета Загорова в рубриката "Алгоритъм за успешни мъже". И за дамите. Кои са най-красивите мъже на България и каква е ползата от участието в конкурси по красота? Мистер България 2016 година Георги Йовчев гостува в рубриката "Ни лица". Темите в предаването коментирайте и на нашата Фейсбук страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16:30 и 18 часа. Заповядайте в нашата страница в социалната мрежа Facebook. Всеки следобед с Криси, изписано на български език. Там е мястото за коментари. А днес имате и възможност да зададете въпрос към световно известният лектор и автор на бестселъри Нил Доналд Уолш, който ще бъде мой гост след броени минути. Пишете ни на нашият имейл адрес всекиследобед@kanal3.bg. Разбрахте вече, че една дългоочаквана среща предстои. Както разбрахте и от новините, пък и от програмата на Канал 3, Нил Доналд Уолш е в нашата страна, за да проведе семинар утре и в други ден в столицата, за да даде отговори на всички онези въпроси, които ние си задаваме. Затова, ако не сте чували за този световно известен човек, който от бедняк става милионер, от улицата се озовава на върха на кариерата си с днешна дата, научете повече от следващото видео, а след това ще си говорим и с него. Нил Доналд Уолш получава световно признание с трилогията си "Разговори с Бога", преведена на 37 езика. Тя се превръща в бестселър още при издаването си и остава на върха на класациите по продажби повече от 135 седмици. Автор на повече от 20 книги на духовна тематика, които се радват на нестихващ интерес. Преди да стане известен обаче, Нил Доналд Уолш преживява редица съкрушителни удари в личен и професионален план. Домът му и всичките му вещи изгарят в пожар. Банкротира. Бракът му се разпада, а той е сериозно ранен в автомобилна катастрофа. Когато се възстановява, Уолш се оказва безработен и сам и известно време живее на улицата, като се препитава като клошар. Преминал по трънливия път на самопознанието, Нил Доналд Уолш ни поднася истините за живота, до които е стигнал след многобройни изпитания. Но както самият автор казва, не се налага да минете през ада, за да отидете до рая. Какъв е пътят към мечтания живот, ще разберете днес във всеки следобед с Криси. След броени минути очакваме в студиото и господин Уолш. Преди това ще си поговорим малко повече с дамата, която ще ни помага с превода. Тя също е терапевт, специалист по личностно развитие. Мартина Иванова вече е в студиото. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре заварила. За съжаление, метеорологичните условия навън са причина за закъснението на господин Уолш, но пък ще използвам случая да разпитам вас. Вие вече имахте контакт с него, поговорихте си, всъщност отговаряте за превода на неговите медийни изяви. Какво е впечатлението ви от този човек, който е гуру за
десетки хиляди, да не кажа милиони хора по цял свят. Факт е, Нил е прекрасен човек, който действително е мотиватор, вдъхновител на милиони хора по цял свят. Включително аз имам безкрайно много истории на хора, които са променили изцяло живота си под влиянието на неговите мъдрости и неговите вдъхновения. И неговите разговори с Бога. Разговори с Бога, да. Всъщност това, което наистина ние сме свикнали да възприемаме за такъв човек от такава класа, е, че той е наистина гуру, той е водач, той е лидер, той е на висота някаква различна от нашата. Обаче това, което установих от контакта с него, е, че той непрекъснато изтъква: аз не съм гуру, аз не съм водач, аз не съм духовен лидер. Аз съм, просто казва, един служител вселенски, който идва да предаде едно послание. И не съм единственият, който умее да говори с Бог. Всички можем да говорим с него. Въпросът е кой е избрал да го чуе. Така е. Вие също имате досег с духовната материя. Смятате ли обаче, че наистина всеки един човек има възможност да стане лидер, да стане духовен водач, да бъде гуру? Или все пак това са избрани хора, които са достигнали някакво емоционално, духовно, личностно развитие, така че да могат да разберат това послание и да го предават нататък с по толкова мотивиращ начин? Как да ви кажа, през годините, в които и аз самата се занимавам с това нещо, с десетки семинари и срещи с хора за гърба си, мога да кажа, че мнозина са призвани, но малцина са избрани. Само че не избрани от някаква висша сила или някакъв промисъл на Бог, но по-скоро изборът е на душата, изборът е на същността. И вече господин Уелш е тук, така че можем да го приветстваме. Nice to meet you. Здравейте, радвам се да ви видя. За мен е чест, че сте днес наш гост в предаването. Харесва ли ви в България? Какви са впечатленията ви до тук? Нека да го оставим да си поеме дъх, може би. Можете междувременно вие да ми разкажете за това, което предстои на 27 и 28, всъщност двата дни, в които в Интерекспо център в столицата ще се проведат лекциите на господин Уолш. Само за секунда. We will just leave you to take a breath and I will say a word about the event. Is it okay? Thank you. Okay. Така, значи събитието е наистина вълнуващо. То ще се проведе в 2 последователни дена. В петък вечер е всъщност встъпителната лекция, в която той ще разкаже, може би, някаква част от нещата. Не знам, и аз очаквам да бъда изненадана. Изненадана съм от всеки миг с него. Но първото ще бъде вечерна лекция и в следващия ден, съботния ден, предстои целодневен workshop, в който аз съм безкрайно щастлива, че организаторите са предвидели такъв вариант, в който да не е просто едно скучно експозе, ами да бъде интерактивен диалог с хората в залата. Практически упражнения, абсолютно, начини, всеки един човек да работи върху себе си, върху аспектите, които са проблемни в живота му. Да, и голяма част от хората ще имат възможност да зададат своите въпроси, конкретни въпроси, търсейки практическите приложения на духовните мъдрости в живота си и ще ги получат. Много ми е любопитно и аз да черпя вече от първоизточника такава информация. Да. Господин Уолш, стотици пъти най-вероятно са ви задавали този въпрос, но много интересна вашата житейска история. Вие достигате до дъното, озовавате се на улицата, без никакви финансови средства, без дом, без семейство. За да се храните, опирате до кофите, а днес, през 2016 сте на върха, обикаляте целия свят и вдъхвате жажда за живот на хората. Разкажете ми как дойде тази трансформация във вашия живот и как се чувствахте тогава, когато нямахте нищо? Let me begin by saying that I'm not on the top of the world because not because I've had a bestseller or because I've made money. И не съм на върха всъщност, защото съм създал бестселър и защото съм натрупал пари. I feel that I'm on top of the world because I've finally come to understand the true meaning and the real purpose of life. Чувствам се обаче на върха на света действително, но поради причината, че най-накрая осъзнах кой съм аз и каква е причината за живота ми. One of the best things that ever happened to me. Едно от най-добрите неща, които някога са ми се случвали. Was that I found myself living on the sidewalk on the street with no money and no place to be. Всъщност едно от най-добрите неща, които са ми се случвали, е точно това, че се озовах на улицата без дом и без пари. Because my time on the street
And I was on the street for a year. И защото времето, което прекарах там, аз прекарах там 1 година, My time on the street taught me what is really true about life. това време ме научи кое е истинското по отношение на живота. It rearranged my priorities. Пренаредих приоритетите си. And it helped me to understand that my life really was not about how much I could gather, but rather how much I could give. Помогна ми да осъзная, че животът ми не се върти около това колко мога да получа, а около това колко мога да дам. So it was one of the greatest gifts of my time on earth. Така че това всъщност е един от най-големите дарове от жизнения ми път на земята. Of course, when I first began, when I first found myself homeless, I thought it was a great tragedy. Разбира се, първоначално, когато се озовах на улицата бездомен, помислих, че това е една голяма трагедия. And I learned a lot about people. И научих много за хората. I learned how wonderful people can be, and I also learned how heartless people can be. Научих колко прекрасни могат да бъдат хората, но в същото време и колко безсърдечни. So it was like a college education in 1 year. Беше нещо като образование в колежа, но за 1 година. И все пак в този етап от живота си задавате въпроса защо на мен, как е възможно, какво заслужих. Получавате отговор, който до някаква степен е описан и във вашите книги от Бога. Но докато аз четях вашите книги, останах с впечатлението, че този Бог е вътре във всеки един от нас. Така ли е действително? Yes. It's my experience and my understanding. Да, това е моето разбиране и моето преживяване. That the essence of life that we call God, the part of life that we call God, lives in every one of us. Есенцията на това, което е Бог, това, което представлява Бог, всъщност стои във всеки един от нас. It is the place of highest wisdom, the place of highest awareness, in which we all have our ground of being, the basis of who we are. Това е едно място на най-висше осъзнаване, на най-висшата ни същност, където всички осъзнаваме кои сме и какви сме. There's not a single person on the entire earth who does not have that aspect of life living inside of them. Няма нито един човек на земята, който да не притежава в себе си този аспект. И все пак как да разгърнем този аспект, когато наистина сме на дъното, когато проблемите са навсякъде около нас, когато нямаме щастливо семейство, когато нямаме пари, когато дори нямаме храна на масата си? Real. Yes. You're asking the right person because I was there. Питате правилният човек, защото аз бях там. But the good news is that it doesn't require that we get down to the rock bottom before we can find the truths that exist within all of us. Добрата новина е, че няма нужда да стигаме до дъното, до самото дъно, за да намерим и почувстваме истината, която живее в нас. But the answer to your question, за да отговоря на въпросът ви, is that if we do get down to the bottom, rock bottom, where there's nothing else, we can't get any lower. Ако все пак се озовем на дъното толкова дълбоко, че дори не можем да отидем по-надолу, find that wisdom within by simply asking for it. Можете да намерите тази мъдрост, като просто помолите за нея, попитате. But there's an even faster way. I discovered an even faster way. Но аз открих дори по-бърз начин от това. Give the wisdom to someone else. Дайте тази мъдрост на някой друг. Find another person who may be even one little bit lower than you are. Намерете друг човек, който е в същото положение, дори може би една идея по-ниско от вас. And allow yourself to be the source from which that person can draw hope and help. И си позволете вие да се превърнете в източникът на надежда и на помощ за този човек. God said something very powerful to me. Бог ми каза нещо много могъщо. She said. Тя каза. Did you say she said? Yes, she. She said, whatever you wish to experience in yourself, give to another. Много намекна натвърди на she, на тя. I'm saying she again, emphasizing.
Can you say again? So, Whatever you want to experience in your life, give to another so they experience it in theirs. това, което желаеш да видиш в живота си, дай го на някой друг, така че то ще се реализира и в твоя живот. Тя каза. Because what flows through you sticks to you. Защото това, което минава през теб, всъщност остава при теб. That's why every great spiritual master has been a teacher. Това е нещо, което всеки един духовен майстор го преподава. Няма Като как учител. на това натъртено тя да не задам въпроса Бог тя ли е, има ли пол, има ли форма, има ли измерение, такова каквото ние с човешките си сетива сме свикнали да възприемаме. God is neither a woman nor a man. Бог не е нито мъж, нито жена. God is without form and without gender. Бог няма форма и пол. But because God has no specific form and gender, he can take whatever form she wishes. Но тъй като Бог няма специфична форма или пол, той може да приема всяка форма или пол, които тя иска. И нещо много любопитно. Как да даваме на другите нещо, което си мислим, че нямаме? Как да дадем любов, как да дадем подкрепа, как да дадем пари на някого, след като ние самите ги нямаме? We always have enough of what it is to give to another. Винаги имаме достатъчно толкова, колкото да дадем на някой друг. Even if we only have a tiny bit of money. Дори ако имаме съвсем маничко пари. Maybe only in America 2 cents. Може би само 2 цента в американски пари. Give one away. Дайте едната. If we only have 5 minutes, give 2 minutes to someone else. Ако притежавате само 5 минути, дайте 2 на някой друг. What happens is that what we give away is multiplied by the universe. And the Bible tells us multiplied 7 times 7. Всичко това, което даваме, всъщност се умножава по 7 пъти. Библията казва, това, което даваш, се умножава 7 пъти по 7. Стирате Библията, но религиозен ли сте? Или вашият Бог е този, който сте открили, който сте описали в книгите си? Is the God the one that you describe in your books? The God that I describe in my book is not the God that is described in the Bible. Бог, който описвам в книгите си, не е Бога, който е описан в Библията. That does not mean that the Bible does not have great wisdom. Това не означава, че в Библията не се съдържа голяма мъдрост. There's great wisdom in the Quran. Има голяма мъдрост в Корана. There's great wisdom in the Bhagavad Gita. Има също и в Бхагавад Гита. There's great wisdom in the Torah. В Тора също. There's great wisdom in the Book of Mormon. В книгата на мормоните има голяма мъдрост. There's great wisdom in all of the world's holy scriptures. Има всъщност голяма мъдрост във всичките свещени писания. But no word is the total, complete and final accurate word. Но нищо, което е писано, не е финално, крайно, абсолютно точно. I wrote a book 2 years ago called God's Message to the World. You've got me all wrong. Написах книга преди 2 години с посланието на Бог към света и то е разбрали сте ме съвсем погрешно. The challenge that humanity has is we believe that there's something larger, there's something out there, but we don't understand really what it is. Ние вярваме, че има нещо там, нещо, което е по-голямо от нас, но не разбираме какво наистина е то. Somebody tells us that God is going to punish us, and some of us believe that. Казано ние, че Бог ще ни накаже за нещо и някои от нас вярват в това. Some of us tell us that God is not going to punish us, and some of us believe that. Някои от нас казват, че Бог няма да ни накаже и вярват в това. Some of us believe there's no God at all. Some of us believe that. Някои пък вярват, че изобщо няма Бог. And the problem with humanity is we have not come to a place of agreement about what is true about this thing that we call energy or God. Проблема с човешките същества е, че ние нямаме единно мнение за това какво е Бог. Много любопитно е, че голяма част от нас са възпитавани в ценностите. Животът е труден, трябва да минеш през трудности, за да можеш да стигнеш до успех. Трудно се правят пари, трудно се забогатява честно. Всъщност едни такива блокиращи убеждения, които пречат на много хора да живеят живота, който искат. Задължително ли е пътят да е труден или има кратък път към щастието? First of all, it's understandable that the culture would have those beliefs.
Съвсем разбираемо е, че културата има подобни вярвания. It's very understandable for two reasons. Съвсем разбираемо е поради две причини. Number one, the human race in general, not just in this culture, but all over the world, is very young. Първата от тях е, че човешката раса, културата ни не само в тази страна, ами навсякъде е много млада. As species go in the universe, we are a very young species. В сравнение от вселенска гледна точка като вид, ние сме много млади още. We are really in our childhood, like children among the species in the universe. Ние все още сме в детската си възраст в сравнение с други видове в Вселената. So our understanding is very limited. Така че нашето разбиране е много ограничено. The second reason that people in this culture believe that life is difficult and life is challenging Втората причина, поради която хората от тази култура вярват, че животът е предизвикателен и труден, is because it is. е защото той е. They're looking at the evidence. Нали, те гледат доказателството. So it's not that life is not challenging, it is challenging. Животът е предизвикателен, никой не казва, че не е. But people don't understand what they have not been told is how to overcome the challenges. Но това, което хората не разбират, е как да преодолеят това предизвикателство. On a global level, we can change the way we are creating life. The way we're creating life right now on a global level is what's producing those challenges. Ние можем да променим живота на глобално ниво и това, което представлява живота на глобално ниво, е нещото, което предизвиква тези предизвикателства, създава ги. We treat each other very cruelly. Отнасяме се жестоко един към друг. We commit crimes and terrorism against each other. Извършваме истински престъпления и тероризъм помежду ни, един срещу друг. We let people starve to death. Оставяме хората да гладуват до смърт. 650 children on this planet die every hour of starvation. 650 деца умират на тази планета всеки час от глад. No civilization that calls itself civilized would allow that to happen. Никоя цивилизация, която би се нарекла цивилизована, би позволила подобно нещо да се случи. But we are like children. Но ние сме като деца. We live in a tribal mentality. Живеем със съзнанието на племенност. My tribe is here, your tribe is there. Моето племе е тук, твоето племе е там. And so we don't even we can't even tell what time it is. We can't even have the same time. Дори не можем да се разпоразумеем колко е часа. We have different plugs that plug into the socket depending on what country you're in. Everybody has to have their own plugs. Имаме различни щепсели за компютъра, дори 7 различни трябва да носи той, където и да отиде по света. Everybody has to have their own money. We can't even have the same money. Дори нямаме единна валута. We all have to have our own way of doing things. Всички трябва да имаме нашият си начин на правене на нещата. Only a primitive tribal mentality could insist on behaving that way. Само едно примитивно съзнание, племенно съзнание би живяло по този начин. There is one single idea that could change the reality on this planet overnight. Но има една единствена идея, която има силата да промени всичко това, дори само за една нощ. We are all one. Всички ние сме едно. It's very simple. Толкова е просто. И как идва промяната, след като всички сме едно? Няма как да се настроим на една и съща вълна, дори да съществува нещо като колективно съзнание. Е трудно милионите хора по света да се обединят, така че да си създадем този рай на земята. It's a process that must occur. Well, there are two ways that can happen. Има два начина това да се случи. We can do it the hard way or we can do it the easy way. Може да го направим по трудния или по лесния начин. The hard way is one person at a time. Трудният начин е човек по човек, един по един. I'm running around the world trying to get people to do it one person at a time. Аз обикалям света в опита си да подтикна хората да го направят човек по човек. I might be able to convince you. Може би да имам силата да ви убедя вас. Вече ме убедихте. You already convinced me. But can I convince the cameraman? Тогава може да се опита да убеди оператора. See, he thinks, what is this guy? What kind of a guy is this? Той си мисли, какъв е този човек сега? So we can do it the hard way, one person at a time. И така, можем да го направим по трудния начин, човек по човек. Or we can do it the easy way by moving massive energy collectively, which now we can do because of modern technology, like this program, and for that matter, the internet. Или можем да го направим на колективно ниво, използвайки всичките тези глобални средства за комуникация. Ето имаме телевизия, имаме интернет.
And the place that our technologies have put us is extraordinary because we are now in a position to send a message to millions of people very quickly. И всъщност възможностите, които ни дават технологиите днес са изумителни, защото ни дават възможност да изпратим едно послание просто ето така, към милиони хора. But if we don't allow ourselves to go to that place of understanding that we are all one, if we don't allow ourselves to do that by ourselves, the world will do it for us. Но ако ние не си позволим да отидем до това място на съзнанието, където осъзнаваме, че всички сме едно, светът ще го направи вместо нас. There will either be a cataclysm that is a catastrophe that will cause everyone to join together and see our oneness. Или ще се случи някакъв катаклизъм, катастрофа, която ще ни обедини и ще ни накара да почувстваме единението помежду ни. Or something extraordinary will happen. We'll maybe have visitors. I'm not kidding. It could be visitors from outer space. Или пък нещо изключително може да се случи, например, посетители от извънземна раса, и не се шекувам, това наистина би могло да се случи. And on the day that they arrive, we will all get that we belong to the same tribe. И в деня, в който това се случи, всички ние ще осъзнаем най-накрая, че ние тук сме от едно племе. Съвсем набързичко, за съжаление, ни остана време. Във вашите книги вие описвате, че двете движещи сили на човечеството са любовта и страха. Голяма част от хората по света търсят любовта, още по-голяма част от хората се страхуват. Има ли шанс да привлечем любов в живота си лесно и да се отървем завинаги от страха? Или това са полярности, които са част в реда на нещата? The way to deal with these energies is to understand that they're both the same energy. Love and fear are the same energy, simply expressed in different ways. Начинът да се справим с това е да осъзнаем, че любовта и страхът са едно и също нещо, една и съща енергия, но просто изразена по различен начин. The thief steals because he loves something and he thinks that's the only way he can get it. Крадецът краде, защото той иска да получи нещо и смята, че това е единствения начин да го получи. People do what they do because they love something. If nobody loved anything, nobody would do anything bad. Хората правят нещата, защото обичат нещата. Никой няма да направи нещо, което не обича, защото е лошо. Every bad action of people, even like ISIS, every bad action of people is sponsored at the root level, at the base level by love. Всяко действие на хората, независимо дали е добро или лошо в нашето съзнание, то е причинено, подсилено. Причината е любовта. Любовта към нещо. So the important question to ask people is this. The important question to ask people is this. Така че важният въпрос, който да зададем към хората е следният. What do you love so much that you feel you have to hurt someone else in order to get it? Какво е нещото, което обичате толкова силно, че чувствате, че можете да нараните някой друг, за да го получите? Nobody's asking that question. Никой не задава този въпрос. It's a very simple question. А той е много прост. Какво ще ни даде отговора на този въпрос? What is the answer? Yes, I knew. The answer is let us sit down together, and because we are all one, and devise and create a way that you can have what you love without having to hurt someone else and take it from someone else in order to experience it. Отговорът е, нека да седнем метафорично и да видим какво е нещото, което искаме толкова силно, и да видим как можем да го получим, да помислим как може да го получим, без да се налага да нараним някой друг. We even teach our children to share. Дори учиме децата си да споделят. But we are teaching our children to do something that we as adults refuse to do. Но всъщност ги учим на нещо, което ние като възрастни хора отказваме да направим. Оказва се, че имаме всичко, което искаме от живота вътре в нас. Въпросът е да си позволим смелостта да го проявим навън. Благодаря ви много. За мен беше голямо удоволствие за това, че бяхте днес тук в предаването. За всички, които този разговор е вдъхновил, вижте поканата, която господин Уолш отправя към вас за неговите семинари, които предстоят утре и в други ден в Интерекспо център в София. Hello everyone, I'm Neil Donald Walsh, and it's lovely to be able to talk with you and just have this brief chat to invite you to spend some time with me on May 27th and 28th when I'll be in your wonderful country to share with you the extraordinary messages of Conversations with God, but not just to share those messages with you, but to spend some real important time showing you how you can apply them
in your daily life. I know that things are very difficult now in your country and have been for a long time. It's a very difficult time in our world's history, and certainly that is true in Bulgaria. I've never been to your country before, but it's my first visit. I'm very excited to be there with you. But I'm most excited of all to be able to share with you some secrets, some inside information. It's been out there in public before, but not used by a great many people. I know that in Bulgaria, a lot of people have read the Conversations with God books, but it's not really part of our daily interactive cultural exchanges with ourselves, and our true relationship with God has not been made clear. But there is hope. There's great hope for our world. I think our world is going through a very tumultuous time right now, economically, politically, socially, and spiritually. But it's the beginning, I think, of the transformation for which all of us in all the countries of the world have been waiting for a very long time. And I hope to be able to help the people of Bulgaria to actually lead the way in changing how the world is experiencing itself. So I hope that I'll see you on the 27th and 28th of May, when we'll have a chance to talk in person about all of this. Thank you very much for listening. Bye for now. Сега новините с Яна Чинкова. Връщаме се след минути.